На сцената на Народно читалище Братя Гранчарови 2002. Започва поредната, предпоследна вечер на 10-то издание на Международен фолклорен фестивал Раховче, Горна Оряховица 2014. Всяка година фестивалите се реализират благодарение съпричастността на много хора и институции. Детски фестивал на изкуствата Раховче и Международен фолклорен фестивал Раховче се осъществяват с финансовата подкрепа на община Горна Оряховица. Бризи Уотър, минералната вода на нашата трапеза. Земеделски фонд Минов Ланд ЕООД, Горна Оряховица. Топли закуски всеки ден. Фирма Дани и Дани, Горна Оряховица. Магазин Лора, Горна Оряховица. С помощта на Технополис, Велико Търново. Хотел Амбарица, Горна Оряховица. Хотел Джавана Парк, Горна Оряховица. Горна Оряховица. Фирма Юли и Ани, Горна Оряховица. Ресторант Плевенчето. Фирма Юнифейс. Фирма Хит ООД. Йордан Георгиев. Фирма Гилмар. Земеделски производители Петко Георгиев и Йордан Арменчев. Тази година двата фестивала се излъчват и с помощта на медийното партньорство на Българска национална телевизия. В събота и неделя, в сутрешните репортажи, денят започва с култура, ще видите и нашия фестивал. Специални благодарности на последно място, но не по важност, на колективите от Народно читалище Братя Гранчарови 2002, на децата от детска фолклорна студия Раховче, на фолклорна компания Сидер Войвода, на техните родители за моралната, материална и финансова подкрепа. Благодарим ви! Тази вечер първи за вас ще танцува